души, мога да кажа, там, където го поставяха в гроба, къде е Господ? Какво Господ извършва тази вечер или днескашния ден? Ако обичате, нека се справим. В 1 Петро послание, 3 глава, от 18 до 21 стих, какво ни казва Божието Слово. 1 Петро послание, 3 глава, от 18 стих. Защото и Христос един път пострада за греховете ни, праведният за неправедните, за да ни преведе при Бога, като беше умъртвен по плът, а животворен по дух, с който отиде в тъмницата при духовете, който отиде при духовете в тъмницата, който едно време бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в новите дни, когато се правеше ковчегът, и които малцина, т.е. 8 души се избавиха чрез вода, който е преобраз на кръщението и сега ви спасява. Не измиването на плътската нечистота, а свидетелството на Бога за чиста съвест чрез възкресението на нашия Господ Исус Христос. Амин. Отново можем да забележим тази вечер какво подчертава Господ. Или тази вечер искам да кажа, брати и сестри, Господ, тялото му е в гроб, но душата никога тя не спи. Душата не може да умре, защото Божието Слово ни казва, човекът е създаден от пръст и пак в пръст ще се върне. Но Божия дух излезе от Бога и при Бога ще се отиде. Забелязваме тази вечер, коя е причината, брати и сестри, Исус да отиде тази вечер в ада през времето на дядо Ной. За да може да свидетелства, понеже Ной 120 години правеше ковчега от онова време и казваше всеки ден на народа, покайте се. Вижте, брати и сестри, наистина, те му се присмиваха. И Божието Слово тази вечер за уверение, когато Исус умря, брати и сестри, и Бог го изпрати, за да отиде да бъде свидетел, че Ной, това, което той говорише, това е вярно. Тази вечер искам да спрем нашето внимание. Днес всеки християнин трябва да се зададе въпроса. Днес, брати и сестри, според Божието Слово, къде е Христос? Да, обърнете внимание в Евреите, книгата на Евреите, 11 глава, в 7 стих, какво се казва. С вяра Ной, предупреден от Бога за нещо, което още не се вижда, подбуда от страхопочитание, направи ковчега за спасение за дома си и чрез тази вяра той осъжди света и стана наследник на вярата, която е чрез вяра. Амин. Господ предупреди, преди да дойде потопа, преди да дойде злото, Бог предупреди, брати и сестри, Ной и му каза да направи един ковчег и, брати и сестри, ковчегът трябваше да бъде както Бог е казал, така да го направи. И Божието Слово иска да ни каже през това време, обърнете внимание, Ной проповядваше Божието Слово. Ной говореше, и не искам да кажа, Господ говореше чрез устата на Ной онова време, за да може хората да се спасат. Но обърнете внимание, те бяха непокорни хора. Те бяха нечестиви хора.
И Божието Слово иска да ни каже, брати и сестри, първото нещо, едно от най-важните, че Христос след смъртта и Неговото възкресение, Той отиде при околваните ангели, които ни казва Божието Слово, брати, онези, които се грешиха през времето на Ной. Той отиде в ада. Той приповядва за онези, които се грешаваха и блудстваха с човешките дъщери. Тези ангели, които едно време се казваха Янаковите синове, онези силните мъже, високите мъже. И Божието Слово ни казва в Битие 6 глава, в 18 стих. Но с тебе ще направя завета си и ще влезеш в ковчега ти, синовете ти, жена ти, снахите ти, заедно с тебе. Бог направи завет. Както ние включихме завет когато вземе водно кръщение, ние включихме завет, че ще служим на Бога. И когато не потопиха пренести във водата по водното кръщение, ние трябва да излезем с чиста съвест. Че ние сме обещали на Бог да служим и Бог не изми. Така тази вечер Божието Слово иска да ни каже тази вечер, брати и сестри, но с тебе ще направя завета да влезеш в ковчега. Обърнете внимание, и още имаше една препоръка, която беше дадена на Ной. И от всяко живо, от всяка плът, да вкараш в ковчега по две. И от всеки вид да се опазят животът им със себе си. Тази вечер Бог иска, както нареди, Той така служише на Бог. Да вземе дори от животните, за да може да ги постави в ковчега, за да може, брати и сестри, Бог, когато потопи този свят с наводнение и тези, които днес ние можем да виждаме, това мога да кажа, брати и сестри, наистина Бог създаде. В Деяния на апостолите, 3 глава, 26 стих, чете ми казва: Бог като възкреси служителя си Исус, първо до вас го изпрати. Вижте, обърнете внимание, Бог казва първо до вас го изпрати, до мъртвите, преди да се възнесе в небето, преди да се яви на учениците, преди да се яви на някой човек. Първо Господ го изпрати, братя и сестри, да ги там, като Божието Слово ни казва. До вас го изпрати, за да ви благовества, както отвръща си от вас и да ви върне от нечестието. Той трябваше да благовества и да ги върне от нечестието. Второто нещо, което Божието Слово ни казва, им изяви победата си на смъртта и на Сатана. Ето защо отиде Господ, брати и сестри, в ада през времето на Ной, за да извести това, което казваше Ной, това, което преповядваше Ной, това, което казваше Ной пред всички човеци. Бог отиде да свидетелства и, брати и сестри, да каже, че Той победи смъртта и Сатана. Божието Слово ни казва, брати, Христос чрез Святия Дух проповядваше чрез устата на Ной. Христос проповядваше. Обърнете внимание, не само от Неговото рождение, а от начало с старозаветните свети Христос, брати и сестри, проповядваше чрез Святия Дух, чрез устата на Ной. Второ Петрово послание, 2 глава, в 5 стих се казва: и ако не пощади стария свят, Бог не пощади стария свят или, брати и сестри, новото време, а опази още 7 души с Ной. Бог не пощади. И аз вярвам, ще дойде време, Бог няма да пощади
този свят, защото Бог казва, този свят, земята, ще се събере като свитък, като книга и ще избягва от пришествието на Бога и Бог ще направи откровението, брати и сестри, нова земя и ново небе. Словото предупреждава, брати и сестри, как непокорните поколения по онова време. Имаше хора, както и днешно време, има хора непокорни. А Бог иска всеки да бъде покорен пред Бога и да служи на живият Господ, който сега са в ада и чакат своето си осъждение. Всеки един непокорен. Брат и сестри, както мога да кажа това, свидетелства за нас. Всеки един непокорен и сегашно време ще чака, като влезе в ада своето си осъждение, казва Божието Слово. Словото говори на непокорните, за неспасените хора по времето на Ной. Той говорише на тях, но те бяха хора непокорни. И днес Божието Слово ни казва, апостол Петър казва, че Христовият дух говорил в миналото чрез устата на пророците. Христос е говорил. Обърнете внимание, брати и сестри, че наистина Христос е говорил през всичките пророци. И затова Той разпределяше времето, годините на пророците, казва Божието Слово, брати и сестри. Словото казва, че грешниците, които не са осъдени, а ще има втора възможност. Когато Бог ги посети, тези грешници, които непокорни хора, Бог е влязал там да им даде втора възможност. Понеже казва, след смъртта му, тези, които повярваха в Бога, заедно с Христос възкръснаха. И Божието Слово ни говори, бести, за спасение след смъртта. Да, тези непокорни, Бог им дава втора възможност за спасение след смъртта. След смъртта идва и осъждението. След смъртта на човека, мога да го кажа така, след смъртта на човека идва след това или оправдание, или осъждение. Или спасение, или осъждение, казва Божието Слово. Евреите 9:27, и тъй както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд. Вижте, братци, дадено веднъж да се умре. И след това идва човека, брат и сестри, на съд. Има някой, Бог ще ги оправдае, но има някой, които Бог ще ги осъди. Затова ние трябва да внимаваме как служим на Бог. И тази вечер Той ни казва си определената на всеки едно съдба пред вечността. Бог ще определя всяка съдба. Вижте, брати и сестри, онова време. Първо Петро послание 4, 6 и 7 стих казва, понеже за това се покоряват, проповядва благовестието на мъртвите. Ето защо Христос проповядваше, брати и сестри, на мъртвите. Благовестваше на мъртвите. Знаете ли защо? За да може, когато дойде съдния ден, никой да не може да се оправдава. И Божието Слово ни казва, тъй, защото както бъдете съдени по човешки въплът, а да живеете по Бога по дух. Днес, ето защо Бог осъжда по плът. За да можеш да живееш пред Господа по дух. И краят на всичко наближи. Обърнете внимание. От Христовото раждане, вижте, бресли, минават повече от 2000 години и ние сме сега по-близо до Бога. И Бог иска да ни краят на всичко наближи. И те, живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Как трябва да живее вярващия човек?
да же бъде разумен, да се предава на молитва, не с каране, не с викане, а да се предава на молитва. Христос отиде във времето на дядо Ной, защото в Исаия 42 глава 7 стих казва: за това отвори очите на слепите. Той отиде в ада да отвори очите на слепите, защото те не знаеха за него, те не чуваха за него. Вижте, Бог отиде да отвори очите и да свидетелства: вижте ме, аз съм възкресението и живота, казва Господ, да освободи пленниците от затвора и седящите на мрачната сянка в тъмнината, Бог да ги освобождава. И днес ние някога сме седяли в мрачната сянка тъмнината. Не познахме Христос. Но днес Бог ни се яви, за да можем да бъдем свидетели за Господа. Още в Исаия 9 глава 2 стих казва: народите, обърнете внимание, народите, които седяха в тъмнината, видяха голяма светлина, а светлината бе Христос. И днес народите, вижте, брати и сестри, видяха голяма светлина. Може би в ада е тъмно място, мрачно място, но когато Христос влезе, блесна голяма светлина. Тези, които седяха в мрачната сянка, видяха голяма светлина. А тази светлина е Господ Исус Христос. Бог да ни благослови. Бог да ни даде благослови. Бог да ни благослови всичко. А за онези, които седяха на земята, в нашата сянка, изгря слънцето. Вижте, брати и сестри, за нас, които седяхме на земята, за нас изгря слънцето. Знаете ли, човек, ако погледнем, ви давам един пример. Един затворник, който седи с години в затвора, който не е виждал никога светлина, брати и сестри. И когато го пуснат в светлината, самото му лице не е като нашите лица. И вижте, брати, когато ние повярваме в Бога, лицата ни вече не трябва да бъдат мрачни, а трябва да светят пред Бог. Защото вътре в нас Господ живее. Матея 4,16 казва: народът, който седеше в тъмнината, видяха голяма светлина. Слава да бъде на Бог. Народът, мога да кажа тази вечер, Божият народ, виждат винаги Божия дух и Божията светлина върху себе си. И онези, които седяха на страната на мрачната сянка, за тях изгря светлина. О, слава да бъде на Бога. Нека всяко човешко сърце да изгрее светлината на живота. За да можем, брати и сестри, ако искаме да имаме светлина, ето Божието Слово пред нас. Ако искаме да изгрее ярката звезда, която да огрее сърцата ни, мислите ни, умът ни, за да ни освети и да служим на Господа. В Лука 2:32 се казва така: светлината да просвети езичниците. Светлината ще просвети езичниците. Езичниците, освен израелският народ, всички други нации, народи са езически народ. И ние сме езически народ, но светлината, какво казва? Светлината да просветили всички езически народ. И днес, благодаря на Бога за тази светлина, която се откри за нас. Тази светлина, която ние, мога да кажа, брат, да виждаме всеки път. Знаете ли, имаше както за Рождество Христово, там, където трябваше да видят, брати и сестри, една звезда, която светеше и младенците, по тази звезда намериха Христос. А сега светлината, която ни дава Божието Слово,
ние намерим и Христос в сърцето си. Днес това слово преди 2000 години през времето на дядо мой това слово се изпълни. Това слово се изпълни през времето на 2000 години и повече. Това слово се изпълни през времето на Ной, казва Божието слово. От вековете Божията праведност не се забравя. Вижте, от начало, мога да кажа, брати и сестри, от сътворението на земята или създаденото на човека по Божият образ и подобие, до днес правдата не се забравя. Правдата винаги ще въцарува, брати и сестри, над измамата, над злобата, над лъжата, правдата. И затова ни казва, от вековете Божията правда не се забравя. Какво искам да кажа с три неща? Бог е истинен, Бог е праведен и Бог е свят. Нека да служим с истина пред Бога. Нека да бъдем, брати и сестри, да следваме правилния път и наистина да живеем в свят живот с живият Господ. Бог обича онези, които се боят от Бога. Тази вечер Бог обича тези, които се боят от Бога, пазят езикът си от зло и устните си от лъжливо говорене. Бог обича тези, които наистина, както казва, се боят от Господа. Бог няма да ги забрави. Тези, които се боят от Бога, Бог няма да ги забрави. Да, брат и сестри, и няма да ги остави. Вярвайте в Божията правда. Бог е обещал. Ако някога майка забрави своето случащо дете, ако попитам днес сестрите, някога вие, които сте раждали децата си, може би някога сте ги забравили. Може би в мислите си. Може би да си отишъл до магазина и си забравил децата си. Но Бог обещава, аз тебе, чадо, никак няма да те забравя и никак няма да те оставя. Защо? Защото очите на Бога са върху праведните и ушите му към тяхната молитва. Нека Бог да ни благослови тази вечер. Ето тази вечер Христос, това дело трябваше да го извърши, защото това, което говори праведния. Но и говореше правдата, че ще дойде потоп. Но говореше да се покаят пред Бога. И братите не повярваха. И погинаха. Но Исус отиде да потвърди Ной, че това, което го казвали Ной, правдата, което го говорило Ной, това е истина. И аз вярвам, че Божието Слово говори истина. Истина, истина ви казва Божието Слово. Два пътя повтаря истина. Един път истината е Бог и второ истината е Божието Слово. Нека Бог да ни помогне и да ни благослови утре Възкресение Христово и ще имаме само сутринта служба. Вечерта няма да имаме служба, понеже всеки